Здравейте и добре сте ми дошли обратно в моят YouTube канал. Много се радвам да се видим отново и че отново ще прекараме време заедно. Моята приятелка се легави и ми маха. Гърция сме. Днес пристигнахме в Гърция. Сряда е, до събота сме тук. Три нощувки с една приятелка съм. Пътувахме доста до тук. Доста. Тръгнахме към 7, но изпирахме на няколко места. 2 часа стигнахме и се настанихме. Обаче се оказа, ние искахме да сме в паралия Катерини и се оказа, че не сме резервирали точно там, а в Калитея, което е, мислим, поне доколкото видяхме на картите, че е на около километър нещо разстояние, така че това не е проблем. Днес бяхме на плаж, 2 часа направихме плаж от 4 до 6, след като си оправихме багажа, отидохме на плаж и вече сте видяли кадрите от плажа. Направихме, ето там, не, сега няма да видите, но ето там се пада плажа. Много е близко, хотелът е доста чист, между другото, доста добре изглежда, поддържане, харесва ни. Изкъпахме се сега след плажа и сега мислим да излезем, да се разходим. Иначе минахме през кулата и нямаше чак такива опашки, но все пак е и ден сряда, не беше нещо страшно, минахме бързо. Има доста обаче пътни такси, които платихме до тук. Те не бяха високи, просто на 6 места ни спираха да плащаме някакви такси и мисля, че около 20 лева бяха пътните такси до тук. На плажа, който е срещу хотела, не се плаща шезлонги и чадъри, плаща се само консумацията. Ние пихме някакви коктейли, не бяха скъпи, по 7-8 евро мисля, че бяха. Имаше куп сандвичи по 7-8 евро, което мисля, че е напълно нормално. И както ви казах, сега се оправихме да тръгваме. Казаха ни, че паралия Катерини, където искаме да отидем, е само направо 15 минути пеша. И ще стигнем, ние мислим да тръгнем пеша, ще разгледаме, ще седнем някъде да вечеряме, така че ви взимам с нас. Пожелавам ви приятно гледане. Тръгваме ли? Покажи се. Айде. Въпросът е на къде тръгваме? Еми ще го намерим. Облякам се, защото ми се стори, че сме топло. Ти си? Покажи се. Аз съм зелена. Ти си зелена. Повървяхме около 5 минутки и вече май сме в паралия Катерини, защото ми го дава, може би ни води до центъра. Завийте надясно. Да, чувате GPS-а, но може би ни води към центъра, дава го около 5 минути, че остават, така че всичко е застроено в малки като кооперации са, хотелчета. Изглежда много приятно, спокойно е, въпреки че има хора. Е тихичко. Сега ще видим и на центъра как е. Но ето. Мисля, че може да добиете представа как изглежда. Включвам се вече от вкъщи, за да ви обясня. Този влог ще ме виждате доста по-малко, отколкото обичайно, но повече снимах къде сме били като цяло, но в края на влога ще ви се включа, за да ви обясня какво се случи последните дни и да ви разкажа как приключи нашата почивка, защото не беше така, както ние очаквахме. Но това на края на влога, сега да ви разкажа и за почивката. Наистина около 10-15 минути ни отне да стигнем до центъра, където бяха всички магазинчета на паралия Катерини, където бяха вече и многото хора, много беше близо от хотела. Като цяло локацията на хотела е добра, защото има отпред къде да се паркира, има си паркинг, дори да няма места отпред, отзад зад хотела също има къде да се паркира. Локацията беше добра, стаите също бяха чисти, но после ще ви кажа от кое не сме доволни, но това в последствие. Като цяло и на плажа имаше паркинг, който си беше абсолютно безплатен, можеше да се отиде и с колата, но на нас плажа ни беше на 7-8 минути пеша, така че ние отидохме
пеша, не сме взимали колата, но ако искате да отидете с кола, няма никакъв проблем, защото си има безплатен паркинг. Пътните такси си взех на връщане бележките. Не знам дали на отиване, не съм сигурна дали минахме през същия път, но на връщане пътните такси са ни били около 8 евро, за да стигнем от границата до хотела. На връщане също това сме заплатили. Но ще видите после, че като ходихме на Метеора, заплащахме също 5 пъти някъде ни спираха да платим. Ще погледна после, съм си записала и там пътните такси колко са. Тук вече виждате крайбрежната алея на паралия Катерини. Имаше много хора, имаше интересни магазинчета, в които може да спре човек, да си разгледа, да си купи нещо, за подарък да вземе някакви неща и така нататък. Имаше много ресторанти и като цяло беше приятна разходка. На нас ни допадна. Тук виждате, че все още има плажуващи, а часът е след 8, когато вече бяхме тук. Може би 8:30 и все още имаше плажуващи. Времето беше страхотно, много хубаво, много топло. Ето тук са вече и многото заведения, многото магазинчета. Имаше всякакви неща, имаше чанти, имаше много неща. Гривнички и дрехи, като цяло зехтин и каквото си поиска човек, от всичко по много. Този ресторант много ни хареса, но за съжаление нямаше места. Тук съм ви снимала и менюто горе-долу да видите цените, как вървят. Това беше ресторанта, в който ние седнахме. Така прелиствам малко из менюто, за да се ориентирате, ако смятате да ходите на тази локация, как вървят цените. Това си поръчах аз, това си поръча и моята приятелка. Това бяха калмари с пържени картофи към тях и малко салата. Хапнахме и пак продължи нашата разходка. Като цяло не обикаляхме толкова много, защото искахме да се върнем пак и да си оставим някакви улички за следващ път. Но, за съжаление, когато трябваше да се върнем, нещата малко се пообъркаха. Но, пак казвам, това по-напред в видеото. Очудващо не бяхме толкова изморени, въпреки че пътувахме 7 часа. След това правихме малко плаж, след това веднага се пребрахме, преоблякохме се, изкъпахме се и тръгнахме да се разхождаме, но не бяхме толкова изморени. Тук, минавайки покрай едно заведение, видяхме много сладък танц. Явно имаха някаква хореография хората и, както виждате, всички танцуват едно и също, но бяха сладки и просто за това реших да ги заснема. Тук вече решихме да се връщаме, защото пък на следващия ден имахме план да пътуваме отново и трябваше да си починем. Пребрахме се около 12. Здравейте и добро утро от следващия ден. Видяхте сте кадрите от вчера. Разходихме се. Много приятно беше. Градче ли се оцелия? Ние не знаем. Градче. Градче. Добре, градчето. Хубаво беше. Имаше много хора. Много хора. Хапнахме. Беше много вкусно и на двете ни хареса. Ох, сега пък ми звънят. Беше много вкусно и на двете ни хареса и се прибрахме, наспахме се добре и сега сме се запътили към един интересен град, който ще видите съвсем скоро. На нас ни остават 1.5 часа, но за вас то ще бъде няколко секунди, така че ще се видим след малко. Както споменах, пътуваме тук към Едеса, град, който има водопади в него и искаме да го посетим. Мисля, че само в този ден не заплащахме пътни такси, нито на отиване, нито на връщане, защото нямаше магистрала по пътя, карахме по някакви по-други пътчета, но не беше магистрала. Така че тук не заплащахме пътни такси. Паркирахме колата, имаше къде да се паркира, GPS-а ни изведе до водопадите, имаше паркинг, на който оставихме колата и след това продължихме пеша. Тук в началото има едно много голямо заведение, в което седнахме малко по-късно, но ето тук виждате, че си има доста хора, но въпреки това пак имаше къде да спрем колата, което беше добре.
и започнахме да се въртим около парка, при което си помислихме, че е само това и се очудихме защо го водят града с водопадите, при положение, че имаше само някакви две малки водопадчета в началото, но решихме да седнем на заведението и да поразгледаме в интернет, да проучим, тъкмо и да хапнем, защото вече часа беше около 12 и нещо, мисля, че. И решихме да починем и от пътя и след това да продължим с разглеждането. От хотелът ни до това местенце пътят ни беше около час и половина, два. Може би два по-скоро. Интересно е, че в миналото този град е бил на територията на България и е носил името Воден. А тук виждате какво хапнахме, като седнахме. Аз реших, че ми се хапва някакъв бургер, защото си бях доста гладна, а моята приятелка хапна някакви талиатели. Това е заведението вътре. Като ходих до туалетна го снимах, защото ми се видя много приятно. Иначе ние бяхме седнали отвън, там всичко беше пълно. Имаше тук там някоя свободна маса, но иначе си беше много пълно. А вътре, както виждате, има и някакви вкусни десертчета. Иначе до самото заведение има много голям парк, в който също може да поседнете. А тук вече започва и истинския път до водопадите. Не беше това отгоре, което ние си мислихме, че реално са водопадите. Пътят не е сложен, слиза се по едни стълбички на няколко места и се стига до водопадите. Въобще не е много ходенето, мисля, че около 10 минути беше максимум до първия водопад да се стигне, но пътят е приятен. Това е той отдалече. След това ще се доближим. Тук вече сме една идея по-близо. Водопадите, които са като този, са два. Този е първия, а след това има втори, до който ние всъщност не стигнахме, защото имаше много хора и се отказахме да ходим там, пък и малко вече започна и да ни притиска времето, защото, както ви казах, и пътя си беше до там доста дълъг. Тук има пещера, за която входа беше 1 евро. Решихме да влезем, тя е много мъничка. Сега ще я видите и отвътре. Мъничка е, но пък си заслужава да се погледне, така и така сте отишли. Първият водопад се нарича Каранос, а другият се нарича Ламда, до който ние не успяхме да стигнем. И двата са високи приблизително 70 метра. Първият, който ние всъщност видяхме, е по-популярен от двата водопада и е символът на Едеса. Както виждате, може да се мине дори зад него и да се погледне водната завеса. Наистина беше голям водопада и беше доста впечатляваща гледката. Освен отгоре, може да видите водопадът и от подножието му. След малко ще видите кадри от там. Беше наистина много красиво. Вижда се колко е висок, колко е голям и наистина си заслужава да се види това местенце. А това е мостът, който би трябвало да ви отведе до вторият водопад, но тъй като ние видяхме, че пътеката към него е тясна, мокра и тревиста, решихме да се откажем и понеже пише, че двата са много сходни, решихме, че като сме видяли единия, ни стига и се върнахме нагоре. Тук е парка, който ви споменах, че се намира до заведението, горе
преди да тръгнете по самите водопади, да ги разглеждате и може да си седнете на сянка и в парка, ако не ви се сяда на заведението, да си отдъхнете, да си починете. И след това тръгнахме, решихме да направим един плаж някъде по пътя, да спрем и да си починем, и търсихме и супермаркет. Затова се отклонихме от главния път в търсене на супермаркета. Бяхме задали в GPS-а и напазарувахме с някакви неща, защото мислихме вечерта да хапнем от вкъщи, от терасата, и след което намерихме някакъв плаж. Това беше паркинга, което видяхте, е напълно безплатен. Отново тук има заведение и отсреща е плажа. Имаше съблекални, имаше и туалетни, което беше много добре, точно до паркинга. Това е плажа, беше приятен, тук вече часът е, мисля, че 6 и нещо. Бяхме един час на плажа, от 6 и нещо до 7 и нещо. Вече не беше толкова топло, което беше супер. Водата беше приятна, нямаше много водораси, даже май нямах хич сега като гледам кадрите. Аз като цяло не влизам много във водата, топя се само краката. Както споменах, решихме да останем тук за час, час и нещо и след това да се приберем и да си направим по една салата на тераста. Аз си купих с рибатон, а тук виждате цените и на заведението. А моята приятелка си купи фета и решихме аз да ям салата с рибатон, тя с фета. Преценихме, че е по-добре да си починем в стаята, защото на следващия ден мислихме да ходим до Метеора. То не мислихме, ние отидохме, но ще видите и оттам кадри. Но пътят ни в посока беше 3 часа, така че решихме да си починем вечерта, за да може да сме свежи на следващия ден. И това са последните кадри от плащето ни и се отправихме към хотелската стая. Тук виждате и един красив залез, който видяхме на връщане, когато се прибирахме. А това ни бяха и вечерите, както казах, салатки. Това хапнахме за вечерта и се подготвихме за следващия ден. Здравейте вече и от ден 3. Тук сме се приготвили и тръгваме към Метеора. Беше топло, имаше доста магистрали по пътя, така че си заплатихме и пътните такси, които бяха по 8 евро в посока. Т.е. 8 евро на отиване, 8 евро на връщане. Закръглям 7 и нещо, мисля, че бях, когато ги сметнах. Спираха ни, може би, около 4-5 пъти до там, за да заплащаме такси. Пътят ни го даваше по GPS 2 часа и 10 минути някъде, но всъщност пътувахме около 3 часа, което не е малко за отиване и връщане. При положение, че предишните дни също си попътувахме доста, но пътя беше добре, беше магистрала през повечето време. Тук започнахме да се изкачваме вече нагоре, за да се стига до манастирите. Това е пътя за нагоре. Не бяха много завоите, пътят е приятен, широк е и мисля, че няма да имате проблем. Имаше доста коли по пътя, както виждате, това е за първия манастир. Ние паркирахме и решихме да отидем на два манастира като цяло. Те са 6 действащи, доколкото прочетохме. Ние решихме да посетим два, защото часа беше около 1 някъде, а има манастири, които работят до 3, така че решихме, както казах, да видим два. Те предполагам, че другите са сходни. Ако трябва да обиколите всички, според мен ще ви отнеме доста време и може би трябва да сте там сутринта, не като нас в 1 часа, но пътчето е приятно, имаше и стълбички, имаше и път, който е с изкачване. Ние мисля, че стълбите избрахме. Ето тук вече сме почти пристигнали до самия манастир. Може би ходенето е около 10-на минути от паркинга. Не е много изморително, но пък си беше топло, така че жегата малко измаряше. Информацията, която виждам сега в действителност е, че включва 9 запазени манастира, от които 6 са действащи. Както ви споменах, входа за двата манастира,
които ние влязохме, беше 3 евро, поне по бележката беше 3 евро, която ни дадоха, но на първият ни таксуваха 4 евро, въпреки че на бележката ни пише 3 евро, но явно решиха за чужденци, че трябва да бъде 4 евро таксата. Това няма значение. Манастирите са построени на труднодостъпни високи скали и ви дават облекло. Ако нямате подходящо облекло, в случая виждате в първия манастир ми дадоха тази черна дълга пола и една черна тениска, която беше огромна и доста широка. Но това е хубаво, че ви дават някакви наметки. Това е и бележката, на която се пише 4 евро. Но, както казах, нас ни таксуваха 4. Иначе манастирът беше красив, но не даваха да се снима вътре. Снимах само в извън манастира, природата, скалите и да може да добиете някаква представа, но в самия манастир не позволяваха да се снима, в горния също. Иначе малко информация, която мога да ви дам от Уикипедия. Скалните пещери на Метеора са заселени през 11 век от християнски учелници. В края на 14 век при османското нашествие по върховете на естествените скални укрепления гръцки монаси построяват манастири, до които се стига по въжени мостове, подвижни стълби и стъпала, вдълбани в камъка. В района са съществували 24 манастира. Днес са останали само 7 действащи, но единият от тях е закрит за посещения на туристи. Метеора е в списъка на ЮНЕСКО на световното наследство. След като разгледахме първият манастир, взехме колата, отново слязохме до нея, взехме я и продължихме към по-горни манастири. Не знам всъщност вторият, който посетихме, дали беше и последния, не съм съвсем сигурна, защото карахме просто, подминахме няколко манастира, защото искахме да видим някой по-нависоко, тъй като видяхме първия, искахме да се качим малко по-нависоко и на този втория, който бяхме, имаше страшно много коли, не толкова колкото на първия, тук бяха много, имаше автобуси, предполагам, че това може би е най-известния. Бяхме паркирали в 2 часа, това е името и на манастира. Тук бяхме паркирали в 2 часа, а манастира пише, че работи до 3, така че побързахме. Ето тук не се вижда много, но надолу всичко е с коли. Има сергийки, докато на първия нямаше, може да си купите магнити и някакви други неща. И след което влязохме, тук вече си имаше доста повече стълбички да се качите до самия манастир. Но като цяло и двата бяха хубави, просто бяха различни. Не мога да кажа кой на нас повече ни хареса, но и двата бяха много интересни. Виждате, че този е доста по-голям обаче. Първият беше по-маничък. Цената пак беше 3 евро на самия манастир за посещение. Тук не дадоха пола и тениска, тук дадоха две като шалчета, които може да се вържат, едното отгоре, другото отдолу и бяха доста по-симпатични като цяло. Но това наистина е много удобно, защото аз наскоро бях ходила, мисля, че на Бачковския манастир и там нямаше, а пък не бях облечена подходящо за да вляза и при което не успях да вляза, а тук е добре измислено, че винаги ви дават някакви такива неща, с които може да се наметнете, дали ще е пола, дали ще е шал, няма значение, но въпросът е, че ги има и може да си позволите да влезете в манастирите, което е наистина удобно според мен. Природата е много красива. Въпреки че пътя си беше доста, заслужава си да се види, все пак 3 часа не са нещо непоносимо и непосилно и ние преценихме, че ще загубим плажа за деня, но ще посетим в крайна сметка нещо, което може никога повече да нямаме възможност да видим, защото не се знае дали пак ще отидем в онзи край на Гърция, но не съжалявам, че изгубихме деня, за да посетим Метеора. Заслужава си, красиво е много. До цяло за цялата почивка плажът ни беше 3 часа, мисля, че общо. Първия ден 2 часа и на втория ден 1 час. Но
Това е тоалетът, който ми дадоха за втория манастир. Мисля, че е доста по-свеж и доста по-приятен от първият. Хубавото е, че като разгледате манастирите, в случая ние двата, които решихме да посетим, когато слязохме надолу пак с колата, има си заведения, където може да седнете, да се подсилите, да хапнете нещо. И ние седнахме долу в едно заведение, обядвахме там, въпреки че си беше късен обяд, около 3 нещо стана, обядвахме и тръгнахме отново наобратно към хотелската стая и след малко ще се включа на видео, за да ви разкажа какво и как точно се случи. Това са кадри от заведението, в което седнахме. Беше приятно, сравнително вкусно, не беше нещо очарователно, но ставаше. Тук ни остават 2 часа път до хотела. Показвам ви, че навън температурата е 39 градуса. По тази магистрала имаше доста тоалетни, където може да спрете. Бяха приятни, не бяха лоши, между другото, бяха поддържани и чисти, което е голямо удобство. Мислихме да отидем на плажа след като се прибрахме, даже ме виждате тук с Банския, мислихме да хапнем нещо набързо и да отидем на плажа, но така и не отидохме. А тук виждате кадри от същата вечер, щяхме да излизаме, щяхме да правим много неща, но се озовахме в болница и след което вечерта отидохме просто на плажа, но сега ще чуете цялата история. Здравейте от мен! От ден понеделник вече сме си вкъщи, още в събота се прибрахме. Ние като цяло бяхме резервирали 3 нощувки от сряда до събота. В събота трябваше да си се приберем, но идеята далеч не беше да се приберем толкова рано. Мислихме като цяло, последните кадри, които сте видяли, са след като се върнахме от Метеора и мислихме да отидем на плаж, но се отказахме да отидем на плаж. Щяхме да се оправяме и да ходим на центъра. За центъра да ходим, да се разходим там, по крайбрежната, да седнем на заведение и после мислихме да ходим и на бич бар. И на следващия ден идеята беше да отидем в Солун, след като освободим хотела, да отидем в Солун и да обиколим там и може би към 3-4 да тръгнем към България, да си се прибираме. Даже моята приятелка предложи да спим в Благоевград, за да отидем и до Рилския манастир. Аз като цяло съм виждала и Солун, била съм в Солун, била съм и на Рилския манастир, но тя не е ходила в Солун, не е ходила и на манастира и беше интересно да отидем и да ги посетим. Като цяло аз когато съм ходила в Солун, на мен много ми хареса и исках да се върна там, исках да го разгледаме. Но след като се прибрахме в стаята, аз се изкъпах. Изкъпах се и тя тръгна да влиза да се къпе. Но първо да ви кажа плюсовете за хотела и ще ви кажа и огромния минус според мен. Плюсовете са, че локацията беше приятна, беше близо до плажа, беше близо и до центъра на Паралия Катерини. Имаше къде да се паркира, беше доста чисто. Като цяло, това беше хубавото, поддържан хотел, чист, много обзаведен, но минуса беше банята. Параванът в банята е изключително къс, много-много къс, който не предпазва абсолютно нищо, то по-добре да го няма. И банята е, на едно ниво е самата баня, а пък където е душа е по-високо, т.е. трябва да се качи едно малко пракче, аз имам някакви кадри, ще ви ги вмъкна тук, трябва да се качи едно малко пракче и там да се изкъпете. Когато закачите слушалката на душа, където е мястото да стои, налягането е страшно силно и когато я закачите, тя започва да шурти навсякъде водата и следователно цялата баня се олива и когато нивото на останалата част от банята е по-надолу, то всичко отива там и се олива и тази вода не изтича, просто стои там, става една голяма локва от вода и аз се изкъпах.
Като цяло през първия и втория ден ние сме се подхлъзвали, но не е имало никакви инциденти, но се хлъзга човек, защото когато банята е в локва вода, когато се тръгне из останалата част от стаята, всичко става вода и всичко става мокро. Да, моята приятелка влезе да се къпе и щяхме да започваме да се оправяме. Да, но точно когато тя отиваше към банята, влизаше и се подхлъзна и падна. При което много я заболя, тя даже не може да ми каже известно време къде точно се е ударила. Аз не знаех какво я боли. Падна и кръвното, призляй, причерняй и остана да лежи така около 5-10 минути. За мен беше много стресиращо, защото не знаех как да реагирам, защото не знам кое си я ударила и не смея да я преместя, защото пък знам, че не е хубаво човек да се мести, когато не се знае даже какво го боли, може да разместя нещо още повече и така. Но, може би 5-10 минути трябваха да мине и тя се поусвести, аз я изчаках, дадох и вода, предложих и вода всъщност, тя не искаше, но в крайна сметка стана и каза, че много я боли ръката, при което си беше сключила застраховка от SDI, мисля, че на Bullins. Почакахме малко, за да видим дали ще и мине ръката или ще стане по-зле. Минаха около 10-15 минути, може би, и тя казваше, че я боли. Затова решихме да се обадим на номера, който беше оставен в полицата за контакт. И ни вдигна една жена, която беше леко неадекватна според мен, защото нямаше идея какво се случва. Ние обяснихме и първо, че имаше 1000 въпроси, които може би да, трябва да се зададат, но когато човек го боли малко, не знам, ние първо я питаше за имената, питаше къде сме отседнали, в кой град, в коя държава, питаше за ЕГН, после къде живее, от кой град е. Общо взето много въпроси, това са една част само, които ви казвам, наистина питаше доста неща, при което вече се стигна до това какъв е инцидента и как точно се е случило, какво я боли, при което ние обяснихме и тя каза, че може да викнем екип, но тя да викне всъщност екип, но той ще се забави, не се знае кога точно ще дойде. И ние попитахме какви са ни другите опции. Тя каза, че може да се обадим на 112, при което ние казахме, ама ние не сме в България. И тя, да, верно, добре, тогава има болница в близо до вас, но там може да отидете. И ние питаме, съответно, работи ли, защото вече беше 8 часа вечерта. И тя казва, да, работи болницата, може да отидете там. И вече ни обясни адреса, как се казва болницата и после се сеща, че всъщност в тази болница тя била малка и няма рентген. И ние казваме, добре, кажете ни тогава къде да отидем, където работи, има рентген, защото нея я боли. При което ръката е започна леко да се подува вече, да посинява леко. И тя в крайна сметка, след сигурно 15 минутен разговор, ни опъти, каза ни имената на една болница, която пък всъщност била държавна и там за страховката и нямало да се покрие, но после може да подаде за възстановяване на разходи и след това да и се възстановят тези пари, които тя ще изхарчи, защото болницата била държавна и те не работили с такива застрахователни компании. При което ние се облякохме и тръгнахме. Болницата беше сравнително близо, може би около 20-ти минути пътувахме до самата болница. Отидохме там, оправихме се, паркирахме колата и стигнахме до спешното с въпроси. Питахме няколко човека къде е регистратурата за спешното, опътиха ни и стигнахме до регистратурата. Имаше доста хора, имаше чакане, но може би в болницата бяхме 2 часа като цяло с всичко, което сега ще ви обясня, което сравнително е добре. Имаше чакане да ни запишат, но може би около 15-20 минути. Хубаво, че моята приятелка имаше
Има всъщност приятел, който е грък, обадих му се, обясни му какво точно е станало и го помоли той да говори с жената от регистратурата, за да й обясни на гръцки, за да се разберат по-лесно. Обясни той на жената, записай данните и след това трябваше да изчакаме. Седнахме, изчакахме, сравнително бързо я извикаха. Първо отидохме в един кабинет, един доктор почна да я пипа ръката, защото не я болеше китката, почна да я пипа ръката на различни места, каза, че трябва да отиде на снимка, изпрати ни до рентгена, следвате едни линии. За да стигнем до спешния кабинет, казаха, че трябва да следваме една червена линия, за да стигнем до там. След това до рентгена казаха да следваме една жълта линия, но тя на едно място се раздвояваше, тръгваше, имаше жълта линия и на една страна, и на другата страна, и ние не знаехме коя жълта линия точно да следваме. Та имаше там един полицай, който го попитахме и той ни опъти. Стигнахме до рентгена, снимаха я. Снимката изглежда много бързо и пак трябваше да се върнем при този доктор, при което той погледна снимката, първо каза не е счупена, после каза счупена е и реши да й сложи не гипс, но някаква шина, мисля, че беше. В смисъл не е така върху цялата ръка, а само от едната част, но си започва от тук и се стига до тук. Общо взето изглежда като гипс и сложи този гипс, да го наричаме. И я превърза през рамото, през врата и ръката трябва да стои ето така, по този начин. При което заплатихме само 20 евро, което ми се струва на мен доста евтино, но не знам защо е така, но още по-добре, 20 евро, супер. И след това тръгнахме към хотела, при което човекът, който мисля, че беше и собственика на хотела, защото всички ни той беше на регистратурата и мисля, че си беше той собственика на този хотел, той ни видя с гипса, попита ни какво се е случило и ние му казахме, че тъй като в банята е много мокро, тя се е подхлъзнала и е паднала, но не сме правили абсолютно никакъв проблем, че реално заради паравана е толкова мокро и не е измислена банята като хората, защото дори в бани, в които няма параван, те ако са на едно ниво, пак не се олива така долу помещението да става локва и да, не знам, ставаше наистина много мокро и ужасно. Но не сме правили проблем, той попита защо не сме се обадили да ни помогне да направи нещо. Ние казахме, че сме се оправили и продължихме към стаята, качихме се, решихме да все пак да не стоим в стаята, защото на нея пък не се ходеше така с тази ръка да обикаляме, но решихме просто да вземем някакви неща от стаята и така или иначе ще ни се провали ходенето и до салон и вечерта излизането, поне да отидем на плажа и да постоим там 1-2 часа. Та взехме някакви неща от стаята и отидохме на плажа. Постояхме до 12 часа, може би, и се прибрахме, легнахме и на другия ден си стегнахме багажите, за да тръгваме. Решихме, както казах, че няма да ходим до Солун, защото тя искаше да се приберем по-бързо в България, за да може и тук да отиде на лекар и да види реално нещата как стоят. Защото този доктор, както ви казах, първо каза не е счупена, после каза счупена е и искаше да отиде на повторно мнение, за да види как са нещата, счупена ли, не е ли счупена. И напуснахме хотела, освободихме стаята и тръгнахме. При което аз трябваше да карам колата, защото бяхме с нейната кола. То като цяло тази екскурзия според мен не е трябвало да се състои, защото мислихме първо да сме с моята кола. Тръгнах да изменям гърнето, исках да я подготвя изцяло за път и ми бях казали на техническия преглед, че гърнето ми е за смяна. И при което аз отидох за да си сменя гърнето, да си сменя маслото и филтрите за маслото, обаче с чисто новото ми гърне и стана нещо, което не ставаше с предишното ми, започна да издава някакъв много странен звук на ламарина, което и аз чувам, и Димитър чува, и други познати казах да се заслушат и те го чуха. И според мен не трябва да се чува това гърне по този начин, но това ме притесняваше. Друго, което е, имаше проблем, че трябваше да сменя и гумите, защото ми бяха доста изтъркани и исках да сменя и тях. Отидох, смени гумите, но това гърне продължаваше да дрънчи така. Закарах го на майстора, той каза, че
Няма проблем по принцип, но исках Димитър да я закара пак, за да види със сигурност, защото все пак пътя е доста, ние минахме много километри, само отиването беше 500, мисля, че отделно там колко опикаляхме и връщане имаме и не исках да тръгвам, аз в принцип обичам колата ми да е изрядна. И общо взето някакви такива дребни неща, които ме накараха да преценя, че май е по-добре да не тръгваме с моята кола и решихме да тръгнем с нея. Да, това беше още преди да тръгнем, исках да кажа, че още преди да тръгнем ставаха някакви такива проблеми. Кафемашината ми изгоря точно деня преди да тръгнем, се развали и общо взето някакви такива неща, които ми дойдоха малко в повече. И тръгнахме с нейната кола, но точно тръгваме и аз карах, защото тя нямаше как да кара с тази ръка. Аз карах, при което 20 минути може би бяхме карали и напуснах хотела преди 20 минути. Получавам известие от банката, че са ми дръпнали 30 евро. Аз бях платила нощувките с моята карта. Бяхме платили 508 лева, мисля, че бяха трите нощувки за двете. И получавам известие, че са ми дръпнали 30 евро, което ми стана странно от хотела. И се зачудих защо са, но после погледнах в мейла и ми бяха писали, бяхме пратили такова като фактура от хотела и бяха писали, че ни удържат 30 евро заради дистанционното. Имаше такава ситуация с дистанционното, даже ние бяхме забравили от толкова много неща с тези болници и неща, които се случиха. Моята приятелка при оправянето там на багажите бутна дистанционното и то падна и отпред съвсем леко се отчупи една пластмаса от него. Но не е било раздробено и супер щупено, просто една пластмаса се отчупи и в цялата тази хамология с тези болници, с тази ръка, дори даже не се бяхме сетили за това дистанционно, да получавам известие, че 30 евро са ми удържани за дистанционното и човека ми написал отдолу, че било много грубо от наша страна да се тръгнем така, като сме направили такива щети. И аз бях такава, какво, моля? И в принцип не съм такъв тип човек, който да се кара или да вдига скандали. Аз дори няма да се разправям друг път. Не съм такава просто. Но този път много се ядосах. Наистина много се ядосах и написах един дълъг имейл, че при положение, че те са видяли какви щети те са ни нанесли на нас и всеки нормален човек би си искал парите дори за нощувките, при положение, че дори не сме направили проблем от това, че цялата баня се е оливала и че заради това сме си щупили, си е щупила ръката моята приятелка, че паравана е супер къс поне и да го сменят и да сложат един парцал в стаята, дори да се забърше, ако няма да сменят паравана, но като са видяли какви щети ние, те са ни направили на нас и че ние дори не сме казали нещо и че сме се оправили сами, не мисля, че е редно да ни удържат 30 евро за една пластмаса, която е супер малка и са видяли в какво положение сме били ние и са ни се развалили почивката едва ли не и ние не сме казали гък. Супер, даже усмихнати си тръгнахме, стаята оставихме супер чиста и направо не можех да повярвам, че това нещо се случва. Наистина напишете ми в коментарите според вас, не съм ли права, аз още не мога да повярвам, че те направиха проблем за това, при положение, че ние можехме да вдигнем, според мен, ако е някой друг, може, ще вдигне, не може да вдигне, ще вдигне голям скандал, ще си иска парите обратно, ще ги съди дори, а ние просто нищо не казахме. И те ни удържат 30 евро, даже без да ни кажат, просто е така си дърпат от сметката някакви пари. Аз това си казах, те примерно утре, друг ден мога да решат, че съм щупила банята или че съм откраднала нещо от стаята, столовете им примерно и да кажат, че дръпнем още 200 евро. Как е възможно това така да става, не знам. И той ми написа, че наша отговорност била, когато има щети по стаята, ние да си ги поемаме, а наша отговорност било също, ние да внимаваме и да използваме съоръженията по предпазлив начин,
А щом това е наша отговорност, не е ли тяхна отговорност да осигурят безопасността на гостите си, но просто реших, че с този човек няма какво да се занимавам повече и дори не му отговорих, но ще ви сложа кадри, които, не знам, според мен не беше редно така да постъпват, при положение, че наистина видяха, че тя е с гипс, с чупена ръка, и наистина ние не казахме нищо, не мисля, че беше редно това. Както и да е, тръгнахме си, първо видяхме известието, продължихме да караме и колата започва да издава някакви странни звуци, преди това нямаше никакъв проблем. И имаше някакви странни звуци, спряхме колата, видяхме, че някаква част започва леко да се откъртва отдолу и звъннах на Димитър, показах му на камера и той каза, че това е подкалника. И да караме така, няма какво да направим. И при което ние карахме така и вече наближавахме границата. Оставаха ни около 20 км до границата и минах през една, нали знаете, както има едни връзки по магистралата, които като минете с повече километри се усещат доста, когато сте по-бързи, нали? И минах аз една такава връзка и нещо се чу някакъв шум и явно му беше това на този подкалник, толкова му е и трябвало, за да изпадне. Та спряхме ние в аварийната лента и той вече беше се откъртил почти и явно се чуваше как трака по земята, когато карахме. Ние просто го дръпнахме и видяхме, че тече някаква течност отдолу и само си казахме, дано това не е масло. Но в крайна сметка това мисля, че се оказа от климатика. Си течеше вода и стигнахме до България благополучно, но толкова се притеснихме да няма проблеми с колата, защото само това оставаше при всичките тези ситуации. Но в крайна сметка се прибрахме благополучно и за съжаление не успяхме да посетим Сол, не успяхме и да отидем на бич бар. Като цяло искаме и още малко време да имаме, но явно пък така е трябвало да стане. Та, това беше нашата история, малко с неочакван край, но явно има и такива моменти. Може да ми кажете долу в коментарите дали според вас това е било редно от хотела, при положение, че аз може би трябваше да снимам дистанционното, да ви го покажа, но в цялата тази хамология даже не се бях замислила, не се бях сетила за това. Но наистина имаше лека пластмаса от щупена, но дистанционното не е било щупено, пък и при положение, че според мен те бяха виновни. Нали, то, наистина човек трябва да се внимава, но тези условия в банята не бяха подходящи, за да се осигури безопасността на хората. И при положение, че те предизвикаха на нас такива големи щети и ни провалиха екскурзията и ние дори си замълчахме. Не мисля, че наистина беше редно тези пари да бъдат удържани, но както и да е, може да ми кажете вашето мнение долу в коментарите. Надявам се все пак видеото да ви е било интересно, въпреки неочаквания край. Ако ви е било интересно, ще се радвам да ми оставите едно лайкче, да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. Много ви благодаря, че бяхте отново с мен. Ще се видим пак много-много скоро в следващото ми видео. Чао от мен!